Здравейте хора, аз съм Мерлин БГ и това е моето мнение за вчерашния матч България-Беларус, в което ние бяхме гости и загубихме 2-1 от Беларус. Силно сте го гледали по БНТ 1 вчера, от 10 без 15 беше, 09.06.2017 година. Така, значи головете положение бяха на Михаил Сиваков, 33 минута от Дуспа, вкарва гол 1-0 за Борусия в първото полувреме. После 2-0 второто полувреме, 80 минута от Павел Ставицки. И в продължението, първата минута на продължението, Георги Костадинов вкарва в гол 2-1 с отчаян в подаване и той бие в вратата и карва гол. Даже имаше и някакви симулации, смисъл, че имало засада, ама той беше пред защитницата и нямаше никаква засада. Така, значи в този матч мисля, че България имаха много слаба защита. Много слаба защита. Повече бяха напред. Първото по време бяха горе-долу равни с Беларус, но второто по време имаха повече държаха топката, повече владение на топката, но отново пропуснаха възможност, много възможности пропуснаха да карат гол и затова българите ги наказаха с 2 гола. Първото по време и второто по време още един гол. Така че ги доминираха и накрая, както знаете, Георги Костадинов вкара гол. Но беше почти края на матча, имаше още 2 минути от даденото време, допълнителното. Така, какво друго? Както казах, нашата защита беше много слаба, на Беларус защита беше уникална. Имаше много изстрели към тяхната врата, но вратарят им ни пазеше всеки изстрел, почти всеки изстрел. И така, Михайлов беше вратар на нас. И какво да кажем друго? Пропусна на Дуспа, после ще им гол от разстояние. Както цяло беше хубав матч, но за жалост победа за Беларусия. Каза Беларус, Беларус, извинявам се. Доста хора там, които бяха на трибуните от България, бяха разочаровани. Той я беше разочарован. От 5 поредни матча ги бием, те са ни били бяха ни били един матч на приятелски матч, бяха ни били само Борусия и вчерашния матч отново ни биха. Просто много слаба защита имаше България, българският отбор имаше слаба защита, Борусия силна защита. И накрая, на второто по време, когато караха втория гол, почнаха да бавят, да сменяват, да печелят време и така ни победиха. Нашите нападатели доста пропускаха в положения и така. Това беше от мен, аз бях Мерлин БГ. Може да харесате видеото, да се абонирате за мен, да коментирате, ако сте съгласни с моето мнение, че имахме слаба защита и че можехме да караме поне още един гол, 2-2, но много пропуски положения. Още първо по време имаше Дуспа. И така. Добре, това беше от мен. Чао.